Тялото е силата ни за достигане до същността. Тялото е важен портал за достъп до всички енергийни канали на същността. Когато се привързваш към различни състояния, създаваш реалност и я преживяваш чрез тялото си. Тази реалност е истинската същност на тялото ти, защото то я преживява като истина, но е само част от цялото ти, от голямата ти същност, която е любов и светлина, структурата на големия аз. За да се влее универсалното щастие в притока си на личното ти голямо аз, се минава през тялото. Тялото е преходът към личност. Голямото аз е част от тялото. То е в тялото. Стига се до него с любов. Самото голямо аз е любов, но се стига до него, когато си приток на тази любов, чрез тялото, сърдечния център и щастието. Тогава си себе си. Същността на личността е свързване с големия аз, чрез преживяване на радост. Тялото е свързване на личността с универсалното щастие чрез чувстване на наслада. Тялото е сила за утеха. Тялото е сила и устременост към живота. То е сила за проявление на уникалността на личността. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.